Влезе. Здравейте! Днес сме дошли с Диан Манолов да търсим кефалите по река Тунджа. Реката е в много добро състояние, обаче има един отвратителен вятър, който не знам дали чуете. Но все пак се надявам даже на една риба. Така че останете с мен до края на видеото, за да видите дали ще хванем нещо. Опа, кален пайк. Кален пайк на второто хвърляне, дами и господа. Един кален пайк на второто хвърляне. Уникална риба. Ето го малкия пайк. Малко го изтормозихме с снимките, но опа, отиде си. Опа, отиде с 200. Избяга с 200. Става, майстори. Добре. Много яко. Обаче ма и яд са заедно. Нямам батерия на камерата. Имам много малко. Защото също се правихме късно да прави да заждам. 4 кефала викаш. Я малко. И тук така взимате. Да бе, това аз така, Ани тук да ме взема второто, мислиш. На второто. Да дойде ли? Браво.
да ни пригризе. Леко, леко, пръчката взимай. Дай грипера, ако искаш. Риба, схвърлянето. Яне, риба. Откачи се. Беше голям, ой. Тук. Голям файт. Яне. Голям файт. Штука голяма. Написал от тривите. Излезе. Каква написната? Съвземи на тъпата штука. Едния всяка разворта ли, деца на бивте вичили. Трябваше бе. Такова тежеше направо сгъна целия ултралайт. Значи, ей тая малка рекичка тук, където е, просто тя много е малка. Аз съм с ултралайта, мятам на мега малката блесничка и по едно време само като надъни с първото мятане ето този разпер, това разперче по-скоро, голям кеф и изкара го за секунди, даже няма време да пусна камерата. Ей, това е уникална риба, нека я пуснем. Както видяхте, още с падането на блесната във водата веднага ми взе. И в началото си мислих, че е штука, обаче после то се наби долу в тревите и викам, тази штука се е набила някъде в някои треви. Взех като парцал да я вада по едно време и накрая само дигнах пръчката и наистина много ми заприлича на штука, обаче по едно време само виждам опашата някаква змиорка прави и викам, това е сом. Наби се в тревите и както видяхте, пръчки мъчихме да такова, обаче той го нямаше. Ей, това е риска да ловиш с ултралайт. Все пак надявам се клипът ви е харесал, въпреки че не можах да изкарам сома, но все пак, ако ви е харесал, не забравяйте да го харесате, да се абонирате за канала и да натиснете камбанката. Аз бях Петър и ще видим в следващото видео. Чао!